И здрасти, пичове и пички, днес с другия епизод 3 на най-трудната версия на Майнкрафт, Better Minecraft. Сега, това ми ще бъде доста тегъв епизод, защото знаем, че трябва да избилдим цяла къщичка. Като цял този епизод не мисля да е много дълъг, просто мисля, че ще бъде къща и да обзаведем. Което мисля, че отново ще отнеме мега много време, защото знаем колко неща има в това нещо. Да, още малко дърво ми трябва, само малко. Точно за 2 минути събрах стак дърво. Толкова яко това нещо с събирането, така че това много мотив има, не знам, възможно ще бъдат напак като овцата да влезе и там. Няма да играва. Да, все пак. Колко дълга да бъде тази къщичка? Добре, да кажа, толкова сме достатъчно смисъл. Аз съм сам в момента. Ако ще оголемявам къщата, ще бъде под земята. Няма да оголемявам отдолу със сигурност. Ако оголемявам къща, ще бъде под земята със сигурност. Опа. Леко май не изчислих нещата. Май вече не изчислих. Май пак не изчислих. Не, май се изчислим, давай изчислим се. Това ще трябва да се тръгне. На тази линия, 5 блочка нагоре. Правим 1, 2, 3, 4, 5. Така. Защото са изчислени, сега така трябва да ги... Опа! Така, добър билдър. Сега така, оп. Тъкс. И добре, първото е изчислено правилно. Сега, в момента наистина, дали всичко е изчислено? Да, всичко е изчислено, добре. Обаче май ще ми трябва още дърво. Мисъл, имам планкове, ще ми трябва такова. Колкото видях, има много комини темпове, така че това ще го сложи някакво остане. Комини. Чакай, това е някакво пещера. Както знаете, ми трябва айрон и съвсем други руди, защото в този мод пак има около 300 руди сигурно. Така че да, в някой от следващите епизоди ще ходим да копаем, защото е много затруднено. Към руди, защото съм с камени инструменти, смисъл да. Почвам да се правя къща с камени инструменти, което тук е яко, но иначе не е яко. Защото трябва да събираш дърво 10 години, а тук просто прави цъкс. Един клик. Мале! Да, това беше satisfying. Така, имаме вече стак. Поправихме се. Кога ми се връща дърво, Да, както може да видите, това е едно от най-лесните неща тук. Да събираш дървото. Което в физиката Майнкрафт не е толкова лесно. Да, ясно. Яко. Така. Сега. Това малкото, някакъв колкото, да не казвам на по-прилича. Сега. Тия листа би ги махнал, защото просто ми пречат тук. И трябва да направим нещо много важно. Не знам къде има пясък. Трябва ми пясък за стъклата. Така че в този епизод ще ходим също да търсим пясък. Доколкото го знам това мод пак, докато намерим пясък, ще намерим и 300 други постойки, така че да. Този епизод също ще бъде и малко експлорърски, така че да. Сега, почваме с планковете. Това не очаквайте нищо крейзи от тази къща. Това ще бъде най-обикновената къща. Това ще го кътна ръчка. Почувай, сега се върна. И след тази кратка пауза отново сме тук. С правилото на нашата штурка. Като това в началото, като видите, няма да сигурно да изгледа така. Това е начало, защото така около изгледа като едно правоъгълник. Като едно правоъгълник голям са българи билга. Да. За малко сме ще ям дърво. Тя обаче тук ще стане малко. Моля, спом, можем.
Сега падна от дървото. Аз по дървото от леглото. Почвам да си бъркам всички. Молд! Как се прави молд? Опа. Но тук съм видял, че много по-бавно са пикъпва всичко, което леко ме дразни. Няма какво стара. Дразни, ма не дразни, така ще бъде. Така. Сега. Нека да направим ето тази страна. Това е последно. Така. Тък. Така. Сега, искам това обаче го мана задължително. Така, къде ще бъде вратата? Аз мисля вратата да бъде тук, като цяло. Мисля, че беше добро място да бъде вратата. Да гледа към това. Да гледа към... Последно го измислихме, че ще бъде такова. Мина. Така че да гледа към мината. Ето там. Това е добро място. Като гледам на картата, обаче няма селище на нас, което не ме кефи особено, но айде сега. Нямаме център. Не, имаме център, така че ще бъде с една врата. Честно. Преди каквото и да правим, какво ще е пода? Аз викам да бъде от такова дърво. От това по-тъмното, но тук май няма много. Дай ма едно-две на късмет, ако се спаваме. Ама бе, чай видим колко съберем. Ако съберем стак планкове ще стане сигурност. Като знае с моите магически сили колко бързо става, така че... Който не знае стак планкове с 16 луга, така че... Така вече има 18, така че би трябвало да стане. Тук даже видях още. Между другото, че са много важни да ги засея обратно, защото нямаме. Ето тук. До тия неща, където прилича на марихуана ще ги засея. Така, още последно дърво. Да, забравих, аз се трябва кляка. Ти ще го ясме, но? Добре, както и да е. Това даже би трябвало да достатъчно. Така че се прави, окей. Ето го, малкото ни каштур. Обаче скоро ще трябва да направя най-болезната част на това нещо. Имам Quick Charge, добре. Което е... покрива. Което ще бъде от ето този материал. Cobblestone. That's the question. Така. Ще ви трябва това. Имаме стаки 16. Би трябвало стаки 16 между това стигне. Тук е диаманта, но ти може... Няма си го хъба. Така, обаче ще ми трябва една бърза врата от това. Защото... Мисля, че... О! О, да. Ето такова се. Различава се, което е яко. Добре, една лопата имам ли? Имам ли за една лопата? Трябва ми едно камък имам. Имам даже две. Защото просто така с ръка. Чисто мъчение, даже за гледане. Пичо вече също се върна, когато съм го изкопал цялото. Мога през това време само си положа каквото искаш. Аз само ще да ти казвам за диамантената. Нали по-бавно се чупи. От ръкавиците, ама не. Няма се хубаво. Защо ли? Всичко левитира. Сега го почваме сега. И ето, както видите, изкопах абсолютно всичко. Така че сега ще поставим дървото.
нашия AK под. Тъкс. Така. Като реша, съм сигурен, че да се подреди така. Това да го... Аз нямам място. Аз нямам място? Това не беше яко. Как нямам място? Добре, това е една печка. Бих поставил... Къде мога да седат? Искам... тук го оставя някакви масички, така че... Добре, тук сме забрали блок. Та, обаче сега... Трябва да се върна до база. Или да, трябва да се върна, за да се изправя на всичките буклуци, които имам в инвентара. И за да ходя да намеря стъкло, защото това е много зле положението. Пясък също съм... Не, това не мога го взема. Защото под водата... Няма жълти диамантен опака за това, ама няма. Просто правим така цъкс и всичко си тръгна. Дар, колко беше това дърво? Мале, 26. Така. Взем си хлапещо. Взем си... Какво да взем? Нищо особено. Значи, аре. Давайте да тръгваме. Аз ще трябва да взема легло, защото сигурно ще преспър някъде, защото не знам на къде. Не знам колко близко има. Чай, също тя да погледнем. Не мога ви да ми жълт така. Просто не мога. Така не мога да видя нищо. Защото точно пясък да видя малко тегло. Защото тия много ме бъркат. Тия малките. Такова нещо. Много ме бърка. Което не е яко. Така че сега си взимаме гълцето. Пак почвам на страх, защото нямам разпален поинт. И отиваме. Тук между другото виждам нещо като океан плаж, не знам това. Така че виж тук... Да, виждам даже пяска. Добре, това стана много по-бързо, отколко си мисля. Фу! Това нещо. Whitestone. Добре, взех едно от най-яките неща, които мога да намеря. Щупих си този път по левия крак, вече нямам крака. Яка постройка, моля да видя. Случайно. Добре, тук даже имам писка. Даже вижте горе вляво, не знам дали виждате, но каквото мога да чупа, ми показва кой предмет, с който е най-бързо да се чупа, което е мега яко. Това трябва да си го поставя някъде в базата, някакво стане. Колко имам 26? Това мерче. Аз между другото не знам колко прозорци искам, но искам. Имам 3, това ще стигне. Ама искам ли тук все пак малко да поразгледам, защото... Само билд, не знам дали искате да виждате. Значи... Виждаме някакъв кемпфайр. Някакъв мост. Чай, долу няма пилджер, чай малко. Виждам пилджер. Добре, има някакъв кемпфайр, мост, виждам доста пилджери. Добре, има някакъв мост. Чай, виждам кемпфайра. Чай, това даже... това е другата част от това. Не мисля в конца. Мога ви като направя къща тогава. Ма сега, сега ми е достроена. Не ми е сега добие да просто не ги трябва. И там не знам какво толкова мои да има, след като аз обрах главното, имаш 4 диаманта скрити. Между добре, че съм лаком, исках хляб, за да ги намеря, че... Ето вижте, понякога е хубаво да сте лаком. И да искате всичко. Тук мога да направя някакво име. Да ми дам чугини. Как се казва? Да чугини. И...
Select your destination. Чай, какво сме ухода някъде? Да бе, да. Аз чак сега разбрах какво е това нещо. Това е нещо като портал навсякъде. Да, вижте и портал. О, не, сега няма хода никъде. Леко ме загубихте с това. Сега няма хода никъде. Сега ще чилвам. Билда си. Но това между си е мега яко. Сигурно с някой ден ще ходя да обикалям с това нещо, но сега нещо не ми се обикаля. Сега искам да си билда. Ще идвам да изпечем това. Стъклото. Това е малко. Добре. В този епизод сигурно ще декорираме къщата и ще я направим. Така че не се пресняйте. Няма да го свършим преди това. Така. Нали сега го изпечеля. Така. В този част... Така, да. Сега обаче ще трябва да почнем да събираме... това е нещо. Ще усвоим после. Сега обаче ще трябва да почнем да събираме такова. Направо ще почнем да копаваме надолу, тъй че... Музичката не е за това, което правим между... Сигурно сме за това. Каква е тази музичка е грозна? И се надяваме да намерим нещо. Тук ще кътем. Ако не намеря нищо не намеря. И ето, пичове, както му видите, 3 стака точно и 12. Но щипих на цяла кирка. Така даже мъчко. Да, между другото събрах и колко беше яко. Сега, то пак между другото е забаляло. Добре, както му видел, още е нощ. Аз по нощ, още е зима. Така че да. Яко. Между другото не знам още колко време ще седи зима. Което е малко по-странно. То цялата къща се напълни, бе, брат. Чай малко сега. Трябва ли да направя глас пейн? Чай малко. Трябва ли по 4 на всяко? Мога ли по 6? Да е, тук цяло няма ми трябва толкова. Така. Сега. Тия ми ги дай. Чай малко. Тия рецепциите с такова как се правиха? Чай, това е Windows. Чай, те Windows ли си бяха? Не бяха Windows. Чай, аз писах просто Oak и то ми излезна. Ето ги. Circle, някакви така. Аз кое от тия всичките искам? Може би искам... Ето това. Какво? Това е ясно. Ама... Какво? Трябва да го смелтна? Не знам. Това е? Крафтинг тейбъл. Крафтинг тейбъл, в който да крафтва. Приятно. Между не знам как става това. Някакво дърво покрай него? Не. Само е така? Не. Само едно? Не. Как става това, бе? Има цял бук. Те са някакви по степени. Значи първо ми трябва това нещо. Което как става? Което става от някакво друго. Някакво кръгло. Което не знам как се прави. Знаете ли какво? Няма да занимавам. Просто мисля, че това после някой ден ще го видя в интернет. Сега слагам нормални. Чай, май стана нощ, да. Пише емоуц. Cheer. Не, толкова правим сега. Първо ще направим нормални стъкла.
се занимавам с нищо. Така. Искам да имам отворена къща. Така че нека да има доста стъкла, нямам проблем. Някой друг път просто се занимавам с тези неща. Нямам си идея как става това. Така, имаме някакви стъкла. Колкото да има. Ще обаче ви трябва така. Така, точно. Така. Имаме два стака точно. От стълби, които ще бъдат използвани на таванчето. Така, както и да е. Значи ви сега. Така. Види се. Как успях да го поставя така? Няма. Трябва да го поставя долу, правда. Няма да игра. Знаеш какво? Затова би трябва просто да мога да слезна като цяло. За тия. И виж, ще бъде доста бързо. Добре, ще се върнем, когато направя първия слой. И сега. И ето почве, тавана, ето така изглежда. Мисля, че е окей. И ето го отвътре. Мисля, че е окей. Опа, чакайте. Това се направи, че се го виждаме. Това. И сега, както ви обещах, почваме да обзавеждаме. Бавно. Така. Сега ще ми трябва някакво столче. Значи това е стол. Как се правят? 3 планка и пръчки. Как са наредени? Според не мога да си го направя тук. Така и две пръчки, добре. Запомням. Така. И нямам пръчки. Няма да играта такова. Така малко пръчки. Да кажем, ще ми трябва два стола. Чай, то нямам просто. Така, бих искала ето тук да ги поставя. Опа! Това не е трябва да гледам това. Част нали му... Това е много яко между другото. Чай, това значи да правя просто. И сега маска как се прави? Чай, какво? Луда меч просто. Сега маса, мисля, че нещо е такова. Трябва да се прави, знам. Не. Как се прави маса? Искам да някъде гледах. Ето. Да, просто без това. Сега, оп. Маса. Сега може да го поставя нещо отгоре. Но би трябвало да поставя на вазичка. Случва бих направил един чер, още един. Но за другото дърво в момента нямам обаче. Някой друг път. Сега ще го поставим. Dark Oak Torch. Значи има различни торчове. Вау. Не го очаквах. Има между много листа. Не знам обаче как ги взема. Fancy Bed. Как се прави Fancy Bed? Да, пише. Това е друго невъзможно Fancy Bed. Забравете за Fancy Bed. Просто го забравете. Fancy Bed няма да има. Като цяло. Backpack Shelf. Чай има раници? Чай малко. Има раница. Кожа Iron. Не знаех, че има раница между другото. Това е много яко. Soul Elytra. Може си крафтиш елитра? Тема трябва имаш елитра. Така или иначе да. Явим. Може някаква така масичка да си направим. Беше така.
даже в някой ъгъл, т.е. нямаме ъгли свободни. Това нещо го взема. Не, тук може да направим. Пък що път не? Що път трябва да е на ъгъл? Можем така просто и да си поставим някакви печки отгоре. Я, чай сега. Чай сега. Така. Мисля, че правим доста кози къща, така че сме чила. Да. Какво? Как го поставих това така? Ало? Не знам. Няма коментирам. Това, ето ги. И вече имаме такова. И вече имаме печки също. Тук ми е празно, така че ще видим. Тук какво мога да поставим пък? Signpost. Dark Oak Leather. Backpack Shelf. Не знам, какво да поставим? Шутър. Не знам какво означава шутър между другото. Flower Box. Дърт, такова. Аз имам дърт. Имам. Случайно с някакси имам дърт, не знам как имам дърт. Обачай. Тук беше между другото. Чак, какво? Това даже не е възможно. Къде беше това? Долу. И едно така. Добре, даже бих направил по още едно. Тук са повтори, няма смисъл. Къде би ги поставил? Ето е тук. Ма би ги поставил някакви шелфове, чакай малко. Трябват ми още шелфове. Те как бяха? Е така. Парчка тук. Вече тук. Верно. Би ги поставил някакви шелфове. И вътре ще наредим някакви църпенца. Добре. Аз мисля, че това между доста кози. Доста яко според мен страна. Сега се лягаме да спим. Тук моят папка ням. Така. Чакам само стане нещо, така. И лично аз мисля, че това ще е от този епизод. Мисля, че ще правим окей неща. Къщата е готова. В другия епизод ще ходим до Pillager Bay, които са натам. Така че да. Така. Ето е къщата. Final Reveal. И ето. Пичове. Бай. Това е от този епизод. Да е тук. Така. И чао.